стига де. Моето бебе, как ти стига, сме за никъде. Чекай, имам чуш, ще вратна малко бизнес. Вземи от парата и ако искаш иди на фитнес. Писна ми, не, твърдо не. Писна ми, Да ви са лесно ли е? стига. Тапа, легай като талпа. Така ли бе? Ко, не, боли ме фара за тебе. Пак измъквай се с лъжи. А не беше те бава. Още малко остани. Стан трябва да се оправя. Тя цветя обича ли? А на мен прилича ли? Да те чакам ли, кажи. Извиняй, смислика, ще се забавя. Смисъл такъв, мръдни малко лево. Моето пиле да не стане нещо ново. Опа, чекаме там човека с неки къси. Абе, та нема ли си ходи? Това си мисля на ума си. Писна ми, не, твърдо не. Писна ми, Виж, интересно ли е? стига. Тапа, лу си кай честно. Така ли бе? Ко, не, смисъл не ти е лесно. Пак измъква се с лъжи. А не беше те бава. Още малко остани. Стан трябва да се оправя. Тя цветя обича ли? А на мен прилича ли? Да те чакам ли, кажи. Извиняй, смислика, ще се забавя. Ще се забавя.